Вярвам, че не е далеч часът, в който сънародниците ми ще са достатъчно зрели да прегърнат идеята за нов национален празник. И не за да се правим на модерни, на големи иноватори или да отричаме нещо родно. 3 март за нас значи всичко. Значи свобода. Но нашата освободителка и до ден днешен ползва гордостта ни от толкова важно за нас историческо събитие, за да ни припомня всяка година, че сме малки, незначителни, че не можем сами, че трябва да я величаем и че трябва да сме подчинени, сякаш не сме отделна нация, а крепостници в нейния имперски двор. Това, че припомням тези неща, уви, не ме прави роб. Не ме прави отричащ робството. Не ме прави еничър, нихилист, джендър, евроатлантик. Не ме прави американска подлога. Не ме прави нито една от тези грозни думи, чрез които гнусната машина на Кремъл иска да очерни всеки мислещ човек, осмелил се да погледне точните исторически факти. В днешния епизод ще си поговорим за едни от най-големите дати в българската история. Защо гордостта от нашите успехи е много по-ефективна и полезна за духа ни от примирението пред нашите най-тъмни векове или факта, че сме били роби. И защо стремежът ни към историческа истина е единственият начин за възвръщане на позабравената ни национална гордост. Без емоции, само с факти. На първо място, скъпи приятели, честит 22 септември, честита независимост. На второ място, задължително сабскрайб. Не за друг, просто по този начин ще можем да достигнем до много повече хора и много повече хора да гледат такова съдържание, отколкото чаленджи, предизвикателства и всичките други начини на забавление в YouTube. А ако пък искате да срещнете съмишленици и хора, на които им пука за България, без непременно да са фашисти, нацисти и русороби, можете да дойдете в нашия Telegram канал, в който правим едно хомогенно мини вътрешно наше си гражданско непримиримо общество. Така за отскок все едно удряме един шот в бара, почваме с цитат от Ботев. Русия, тая мнима защитница на славянството, тя употребява още по-радикални средства, за да изтрие от лицето на земята българските колонии. Абсолютно реалистична теория е на Христос, според мен, да са му плащали някакви американци да говори така. Няма друг вариант, убеден съм. Българите се прекланяме пред думата свобода. Ние сме емоционално свързани с нея, не толкова с думата съединение, не с думата независимост. И това отлично го знаят прагматични службогонци, като Пластя, Радев и останалите кремълски мегафони. И именно заради тази наша емоционалност към тази дума, тези хора манипулират прослойки в обществото за трупане на лични дивиденти. По проучване на Галъп, 70% от нас биха искали 3 март да си остане национален празник. И ако не бяха тия сребролюбци, които само искат да капитализират посредством всяване на национален нихилизъм, най-вероятно и аз нямаше да имам нищо против 3 март да си остане. Ама да не бъркаме нещата. Много по-голямата част от тези 70% свързва 3 март със свобода, а не с Русия. Дискусията дали това е най-подходящата дата за национален празник въобще не е от днес. Би ли имал някой нещо против 24 май? Никой. 6 септември? Съмнявам се. При тези дати няма благоговение пред чужди, а националният ни празник за мен трябва да е акт, величаещ за дружните ни усилия като народ. Нашите предци сами да са си извоювали нещо, например априлското въстание. Макар и неуспешно, то е една от причините да има руско-турска война. 20 април, датата на априлското въстание, също би била перфектен национален празник. Аз така си представям българщината. Ставаме ли свободни наистина на 3 март? От емоционална гледна точка ние може да си мислим, че сме станали българска империя с африкански колонии. От историческа гледна точка обаче, в конкретния случай думата свобода е малко по-разтегливо понятие. Всичко започва с Райхщатското споразумение преди руско-турската война между руската и австро-унгарската империи. То е тайн и в него двете империи се съгласяват. Ако се стигне до териториални промени или разпадане на Османската империя, създаването на голяма компактна славянска или друга държава е изключено. Още тук нещата понамирисват, но не и за московлука у нас, както би казал Захари Стоянов. За тях има само една опорка, която повтарят като транзистори дали изкъсо. Брат за брата, брат, брат за брата, брат, брат за брата, брат. Хайде, няма нужда. Според Костя, който е завършил брато право в Търновския, демек трябва да е изял учебниците по история, нещата са се случили така. Разбира се, това не беше точно тази свобода, която ние очаквахме, защото всички ние очаквахме да получим свобода за цяла България, за всички български земи. Уви, това не се случи. Но то не се случи заради намесата на западните държави. Много ти разбира тебе тиквата. Така, господине, тази диплома услужливо може да си я свиете на ролка и да я приложите деликатно.
Нашата освободителка подписва временния Сан-Стефански мирен договор, без да покани нито един българин на събитието. Подчертавам, нито един. Ние сме там просто за нея някакви прилежащи фиданки в края на двора, за който има спор със съседа турчин. Боли, не боли, това е истината. Преди два клипа го казах, припомням отново, член 22 на Берлинския договор предвижда руска окупация. Уважаеми зрителю, пиши в Google и чети, ако не вярваш. Ние сме освободени до толкова, че плащаме на едната империя данък и сме окупирани от другата. Направо, ма така, рязко ми стана свободно. На 3 март 1878 година България възкръсна като държава благодарение на Русия, която дойде и освободи българския народ. Благодарение на Русия освободи българския народ. Този наратив ни е ясен. Костя внушава, че народът ни е бил такъв като принцесата на финала на Супер Марио и чакаме, разбираш ли, полегнали да дойде дядо Иван. Ама така, български ополченци, ама саможертвата на черногорци, румънци, финландци, украинци, поляци, литовци, латвийци, грузинци, арменци за нашата свобода. Такива неща за Костя няма. Ами като ще сме признателни, ако ще веем знамена на чужди държави на шипка, ми нека поне да включим и тези нагоре споменатите. Знаете ли, например, че в защитата на шипка участват 35-ти Брянски и 36-ти Орловски пехотен полк, които са съставени от жители от украински губернии. Шах и мат с пешката, какво правим ся? Айде, нали сме признателни? Ай малко украински знамена до руските, а? Мен отново ми е гузно, че вадя някакви факти, брато. В смисъл, как смея? Иначе знаете, всеки, който служи на истината и отказва да склони глава пред тези измишльотини, е управляващите фашисти и всъщност въобще всички креатури на американското посолство в България. Ето защо 3 март е омразен ден за всички българомразци, за всички еничари. Това е причината, поради която управляващия американски фашистски режим и всички американски креатури в нашата страна. Това е целта, която американците, която техните марионетки, тази долнопробна измет. Ние от Възраждане няма да допуснем американските фашисти и техните български подлоги. Ще получи някой инфаркт. Това напрежение. Значи къде е освобождението, къде е САЩ, къде е фашизма, брато? Този човек използва някакъв random word generator. Кълна си. Това е като за трагедиите на българите да са виновни. Миксер, антена, катеричка. 3 март в първите дни след освобождението дори не е символизирал освобождение. През 1880 се чества като ден на възкачването на престола на руския император Александър II, защото по ирония на съдбата няколко години по-рано това се случва именно на тази дата. Граф Игнатиев, той дето е подписал Сан-Стефанския договор и дето не вика нито един българин, така поне от жест, нарочно забавя документа, за да съвпадне с тържествения за императора ден 3 март. Игнатиев знае, че с този договор ще се осигури завинаги благодарността на българите към Русия. Прагматично, граф. После датата е позабравена по времето на комунизма, след него вече е гласувана за национален празник чак през 1990. Какво искам да кажа? Пичове, това е една дата. Тази дата не са я бръснили за слива комунистите десетилетия наред и сме оцелели. Няма да свърши света, ако имаме друг национален празник, колкото и да се пъне Московлука у нас, че това, разбираш ли, е края на света. А, като казах Московлук, преди две седмици се създаде инициативен комитет 3 март, който ще бута референдум за национален празник. Интелигентен зрител, според мен, се досеща, че това е поредният Радев инструмент за политическо присъствие. Все пак, да не забравяме неговите думи от преди месец на шипка. 3 март е червената линия на нашето търпение. Наративът е същият като от Пилон Рожен. Който не се кефи на Пилон, е антибългарин. Който не ще 3 март, е антибългарин. Няма лава обрат. Или румбата, ако се изпикае на един вестник и отгоре му сложи българско знаменце на клечка за зъби, пак ще те обвини за предател, ако имаш нещо против. В Радевия комитет лъхаш на нафталин повече от старата проядена пола на самотна бабичка, мъждука погледа на видния дезинформатор господин Явор Дачков. Той пък в BTV си призна. Аз такива намерения нямам, аз съм журналист и затова попитах това политически проект и когато чух отговорът не, се включих в него. Ма железобетонен аргумент бе, господин Дачков, не мой да пипна бе. Ти какво очакваш да ти кажа бе, момче? Да, бутаме тук кампанията на Раде. Това е все едно да отидеш при 10 голи мъже в латекс, накачулени един върху друг и да питаш, извинявайте, това оргия с мъже ли е? Не. А, добре, щом не е. Включвам се. Да влиза вече и Пламен Пасков при тях, че не се издържа. Той така или иначе обича да раздава правосъдие относно 3 март, пременен с типично християнска и семейно ценностна тениска на американската фирма Nike.
Смешно. Да обобщим. Харесвам 3 март и нямам проблем да остане. За мен 3 март символизира свобода. Дори както се убедихме, да не е баш свобода. В никакъв случай обаче не значи подмазвачество на империя. И докато се опитват да ме убедят, че свобода и подмазвачество на империя е едно и също, ако трябва и никуден ще си направим национален празник, ама няма да лягам. И съм абсолютно непоколебим, защото това е заветът на най-читавите ни предшественици. Както казва Захари Стоянов. Като народ ние можем да се гордеем, че всичките ни народни деятели и патриоти Раковски, Каравелов, Левски, Ботьов, Ангел Кънчев, Панайот Волов, Георги Бенковски и прочие са били против официална Русия. Никога те не са апелирали към нея, защото са знаели, че нейни и къмшик повече боли от турския. Захарили си, махарили си джендър такъв? Отивай на фронта в Украина да помагаш като толкова знаеш. Скъпи приятели, това, което правя, е работа на пълно работно време. Това не са пранкове, не са предизвикателства, не са чаленджи. Видеосъдържанието ми не е политически коректно и спонсорите са редки. Ясно, че тук спонсори трябва. Ако искаш да продължа и да ме виждаш все по-често, стани абонат в Patreon и подпомагай труда ми ежемесечно. Така ще гледаш новите видеа първи и преди всички. Дари само с един клик директно в Revolut, като просто сканираш QR кода. Можеш да пуснеш нещо по PayPal на chefroma@gmail.com или пък да натиснеш бутона Thanks в YouTube и да дариш директно с банковата си карта. Борбата е обща. Благодаря. Предложението на ППДБ 24 май да замести 3 март не е лошо, но има и други неща така, които ме бъгват. Например, че 24 май се празнува и в Северна Македония, и в Русия. Става ли дума за национален празник? В национална държава мисля, че има и по-подходящи дати. 24 май е по-скоро културен празник, но пък аргументът да ни е и национален носи своята логика. Това нещо наистина ни обединява, не всява раздори и конфликти и пред буквите всички сме равни. Официално е прието, че първото честване се състои на 11 май 1851 в Пловдив по инициатива на Найден Геров, денят на Свети Свети Кирил и Методий, също е отбелязван от Българската православна църква на датата. През 1916 година обаче минаваме от юлиански към григориански календар, демек нов стил. Така 11 май плюс 13 дни прави 24 май. Наш Вова винаги е обичал да провокира, ако не му играеш по свирката. 2017 той казва, че славянската азбука отива в Русия от македонската земя, видиш ли, брат за брата. Брат. Ако и в това путинофилите у нас не виждат нещо нередно, не бих могъл да обясня каквото и да е друго на хора с очевидно интелектуалния капацитет на Гасенавар. А на другаря Путин ще припомня, че след Златния век при Симеон, редица български духовници пренасят писменост и книжовност в тогавашна Киевска Рус. През 10 век там се приема християнството и са нужни богослужебни книги, написани на разбираем език, и тогава това е само старобългарският книжовен език. Прадедите на днешните руси, беларуси и украинци говорят общ език, но нямат писмен такъв и не случайно векове наред използват старобългарския. Влиянието ни върху цялата руска култура е неоспоримо, но разбира се, неоценено от империята и до ден днешен. Те предпочитат да величаят македонците, защото ние имаме непослушанието да сме в Европейския съюз, НАТО и да започваме бавно, но неизбежно да преодоляваме своя с десетилетия подхранван стокхолмски синдром. Тук господин Явор Дачков, ако би възразил, препоръчвам му да отиде малко така на една разходка в Камчатка да му се уруси таблото, пък да препрочита малко този цитат от великия Раковски. Русите са били един най-див и най-варварски народ, както са и досега останали такива в най-голямата си част. Българите са ги най-напред покръстили, дали са им писменост, свещеното писание и първото образование. Вие си мислите, че Раковски тук е бил искрен? Лъжете се. Раковски е бил пръв приятел с тогавашния американски президент Ейбрахам Линкълн и е прокарвал прогнили евроатлантически ценности във все още поробена България. За всички надписи в това видео е използвана българска кирилица. Тя е много по-красива и богата от общоприетата руска форма. Българската кирилица е знак на идентичност. Изтегли я от линка в описанието и ползвай нея. Безспорно моят личен фаворит за национален празник е денят на Съединението на Княжество България с Източна Румелия на 6 септември 1885. Това е акт,
продукт на целокупния български народ. Без изключения, за разлика от освобождението, което се посреща в някои прослойки на обществото с недоверие и страх, то не можем да кажем същото за съединението. Всички са били за него. През княз, през БТРЦК, до последната бабичка на село. Познайте обаче кой не е за. Вече няма смисъл дори да си довършвам изречението. Тя не само не е за, тя предприема конкретно действие, за да се провалим. Отзовава офицерите си от България, за да може да ни отслаби в предстоящата война с Сърбия, по-позната в днешно време като войната на капитани срещу генерали. Нашите капитани дънят сръбските генерали най-много на Сливница и самият факт, че така отстояваме решението си с категорични победи, кара великите сили да търсят мирно решение на конфликта в наша полза. Фактическото признаване на съединението се осъществява с Топ-Ханенския акт от 24 март 1886. Русия обаче е толкова недоволна от развитието на събитията и нашата победа, че Батенберг рязко се превръща в неудобен и чрез русофилски преврат е отстранен. 140 години по-късно положението не е много по-различно. Някои от нас се опитват да неутрализират опити на чужда страна да ни диктува посоката, други си бутат към обратното без свян. Радевата риторика ни е до болка позната и тази година на честването на съединението тя не направи изключение. Само за борени часове мощното народно движение помете границата и една от най-големите неправди на берлинския диктат. Водени от Сан-Стефанският идеал. Берлински диктат. Сан-Стефански идеал. Неспирни внушения за лошата Европа и добрата Русия. Внушения, с които аз самият съм израснал в учебниците по история, преди на своя глава да попрочета малко повече за събитията преди 140 години. Ако искаш да се срещнеш с хора, които мислят като теб, заповядай в телеграм групата на канала Тук е така. Градим общество от хора, на които не им се живее в лъжа. Иначе господин Радев може да ходи да открива и Луна парк на Рожен и да си сложи един червен нос, да приема посетителите, само ще го замоля да сложи на входа една табела с този цитат на Стамполов. Обаче Русия какво направи? Тя употреби всички средства само и само да попречи на народния идеал – съединението. Не искаме да упоменаваме тук за всички интриги и подлости, които се вършиха против интересите на нашето отечество. Виждаме, че и Стамполов очевидно си е бил абсолютен джендър и американска подлога и най-вероятно най-страшното от трите – натовец. Търсят само подволтеле. Ако този клип ти харесва, стани мой абонат в Patreon. Линк че долу в описанието. Това ще е начинът аз да продължа да създавам такива видеа. Мерси. До някъде удачен вариант за ден номер едно на републиката е 22 септември, денят на нашата официална независимост. На тази дата 1908 година в църквата Свети 40 мъченици в Търново сме заявили, че повече няма да се отчитаме на султана в Цариград, няма да се съобразяваме с неговата воля и ще правим каквото си поискаме, както си поискаме, когато си поискаме. Любопитното е обаче, че и тук Русия играе роля, но не си мислете, че тя е безкорисна. Факт е, българо-османските противоречия са уредени с помощта на Русия. През април 1909 са подписани българо-руски, руско-турски и българо-турски протокол, според които Русия опрощава османските задължения, останали от руско-турската война. В замяна Османската империя се отказва от всякакви финансови претенции към България, а ние трябва да изплатим 82 милиона франка на Русия в срок от 75 години. Аз на теб? Ти на мен. Благодарим на посредничеството на русите, ама и тези 82 милиона франка пак ми се бият с нашето свидно брат за брата. Човекът е строг, но справедлив. Тук е добре да си отговорим обаче какво значи независимост. Дори през 2023-та всеки под някаква форма зависи от другия. САЩ зависят от работната сила на Китай, Русия зависи от европейски санкции, Германия зависи от 3 милиона гастарбайтери. През 1908 ние спираме да сме зависими от Османската империя, но плащанията ни се прехвърлят към Русия, така че ставаме зависими от Русия. После идват национални катастрофи, трябва да плащаме репарации на велики сили, пак сме зависими от нещо. После комунизма, пак сме зависими от Русия, а днес със състоянието на икономиката ни сме зависими и от Европейския съюз, и от Русия, а дори даже и от Северна Македония. В думата независимост се съдържа известна формалност, осъзнавайки невъзможността от постигане на пълна независимост. Българите предпочитаме много повече думата свобода, защото при нас няма формалност. Или си свободен, или не си. И да сложим национален празник, да бъде денят на нашата независимост, ще трябва много сериозна аргументация пред суверена.
Аз няма да я правя обаче, аз съм за съединението, оправете се. Следващият цитат от Стефан Стамболов е специален шаут-аут за Елеонора Митрофанова. Едно време турците душаха българската свобода и народност, днес същото дело искат да извършат нашите братя-освободители. Едно време всяко зло за българите идеше от Цариград, днес иде от Петербург. Едно време ние се борихме и пазихме от турците, днес същото правим с русите. О, как се измениха работите. Не е чудно, че се измениха и симпатиите на българите. Послушни до вчера на русите, ние днес се боим от тях като от огъня и чумата. Горделиви са силата, могъществото, величеството и приятелството на Русия, ние днес се боим от това могъщество, бягаме от приятелството и както агнето бяга да се не среща с вълка. Собственоръчно изваден от мен цитат от 1887 от дневника на Стамболов, който прочетох наскоро. Виждаме, че той, освен джендър, явно вече е получавал и финансиране от Америка за България. Колко грантове е прибирал Стамболов, просто не искам да знам, направо настръхвам. За да може русоробите да сънуват кошмари, сподели това видео на стената си във Фейсбук. Така ще застанеш рамо до рамо с мен в хибридната война на Кремъл на наша територия. Нека да видим сега националните празници на другите ни съседни балкански народи, които също са минали или през османско владичество, или през османско влияние. Започваме с родината на Флорин Салам, Андрея Баница и много други изпълнители с имена на храни на место фамилии. Впрочем, северните ни съседи никога не са яли такъв османския, в последствие и съветски бутуш, както нас. Румънският национален празник е на 1 декември. На 1 декември 1918 няколко румънски провинции, начало с Трансилвания, се обединяват, т.е. съединяват с Румъния. Какъв национален празник е това? Очевидно съединението. Страната на турбофолка, яката скара и яките пички, само който е ходил в Белград, би потвърдил, празнува национален празник на 15 февруари. На тази дата през 1804 в село Орашац започва първото сръбско въстание за освобождение от турците, а на същата дата през 1835 е провъзгласена и първата сръбска конституция. Т.е. все едно ние да празнуваме датата на, да кажем, априлското въстание или създаването на Търновската конституция от 16 април 1879. Македонците, трудно бих повярвал, че бих дал този силно объркан и настроен от сърбомани и комунисти срещу нас народ за пример, но ето че има за какво. Техен национален празник е датата на българското и линденско въстание 2 август 1903. Това не е много-много техен акт, но пък хората поне си мислят, че е, така че тук намерението е важно. Сърби и македонци имат национални празници на датите на въстания. А не е ли априлското въстание много по-съществен български акт, привлякал вниманието на целия континент и довел в последствие до неизбежната и по други геополитически причини руско-турска война? 20 април по стар стил, датата на априлското въстание не би ли могла да бъде много по-голяма еманация на българщината като най-велика дата на место предварителния договор между две империи на 3 март, на подписването на който, припомням и попетвам, не присъства нито един българин. Гърция пък чества националния си празник на 25 март. На същата дата през 1821 избухва въстание, довело до война между Турция и Русия, след което Гърция се освобождава и се създава независима гръцка държава. Ще кажете, аха, ето, значи гърците могат да празнуват освобождение, а ние не. С една, нали, малка разлика и подробност. Зрителю, гърците празнуват освобождение, но и независимост. Те се освобождават и стават независими, а ние не. Ние сме окупирани от руснаците и имаме данък към турците. Боли, не боли, това е истината. Националният празник на Черна гора – независимост. На 21 май 2006 официално се отцепват от Сърбия и възстановяват държавния си суверенитет, избирайки тази дата за най-важна за тях. Виждаме, че всички държави честват или вид съединение, или вид независимост, или някакво свое въстание тип априлското, което пък в последствие да е довело до свобода. Всички от тях честват изцяло техен си акт, а не, да не го казвам 10 пъти. За десерт на главата, гордите путинофили да пият една студена вода с цитат от Раковски. Руското правителство, което сега ластеше нашите добродушни българи с всякакви лукави и лъжовни обещания, днес вече открива булото си и явно показва убийствената си и злобна политика към тях. То е наумило и труди се с всичките лукави и безчестни средства да разори и опустоши милото ни отечество България и да уникакви нашата народност, самото нам скъпоценно и свято наследие. 100% Раковски се е борил за еднополови бракове. Гарантирам.
Как можете да пипате 3 март? Няма ли по-важни неща? Цъфналите вързали ще пипат националния празник. 3 март за едни българи символизира свобода. За мен също. Но за едни други сънародници датата идва с един тежко насаждан комплекс за малоценност от Руската империя в продължение на десетилетия. А без исторически вярна народна памет не можем да вземем правилни решения в настоящето. Не случайно в класацията на БНТ за най-любим филм на българите за всички времена е избрана лентата Време разделно. Истинска на класика с епохална стойност, но филм, изобразяващ робството ни. Не филм за триумфите на българската държавност, за мощта на Симеон или гения на Стамболов. Има българи, които са се приели за роби и днес. Това им носи комфорт, защото се чувстват ощетени от света и не намират смисъл да вървят смело напред. Все едно японците да не искат да вървят напред, защото са преживели 2 атомни бомби. Или немците да не искат да вървят напред, защото са губили 2 войни. 3 март подсъзнателно внушава на тези наши сънародници именно това. Ти си прецакан, ти нямаш сили да се оправиш сам, ти си роб. Ако не сме ние, ти не можеш без нас. Един сигурен начин за неутрализирането на тези неистини и гласове от мрака е промяната на националния ни празник. Пък ние пак ще сме си благодарни, че се връщаме на картата, но само благодарни. Без благоговеене, без да коленичим никому, без да си мислим, че не можем сами. Можем. Съединението го показа. Може и да трябва да минат години преди да се осъзнаят всички, но дори и да допринасям към процеса с малко и след 20 години ще кажа струвало си. Ако и ти искаш да допринесеш към това, което правя, можеш да станеш абонат в Patreon, така ще гледаш видеята ми първи и ще ми станеш незаменима финансова подкрепа в стремежа ми към качествено съдържание. Оставете коментар под клипа, коя е според вас датата, която може да обедини всички. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни, смисъл има. Чао!